Изключително емоционален урок по родолюбие имаха най-малките възпитаници на най-голямото Сливенско училище, 11-то соло Константин Константинов. 546 деца изпълниха заедно „Аз съм българче“. Урокът беше посветен на националния празник на страната 3 март. В урока по родолюбие се включиха всички деца от началния курс в училището с помощта на преподавателите. Разбира се, те засадиха рози в бяло, зелено и червено в двора на учебното заведение. Но кулминацията бе общото изпълнение на „Аз съм българче“. Това е любимото ми стихотворение, защото е българско и е от български писател. Гордея се, защото България е има много хубава история и защото е много красива. Аз съм българче! Никой не е преследвал рекордите и не това е била целта, но със сигурност стиховете на Вазов, представени заедно от 546 деца, впечатляват. Любовта към родината не се възпитава за ден, два, това е един дълъг процес. Видяхте колко вдъхновени бяха първолаците. Когато го правиш с любов и постоянство, мисля, че резултат има. За новините на ново от Сливен, Валентин Иванов.